Сега към нас ще се присъедини професор Татяна Хубенова, Делисивкова, председателка на Съюза на икономистите в България. Добър ден, професор Хубенова. Много се радвам, че приехте поканата ни да бъдете с нас днес. Благодаря за поканата. Бъдете живи и здрави. Благодаря и на вас най-топли сърдечни също поздрави. Професор Хубенова, изнесохте един чудесен доклад, защото, да кажем, вие бяхте един от лекторите на проведения се през миналата седмица семинар Кръгла маса на тема външна търговия и пандемия, организиран от ВУЗа ФЛАП. Това беше и повода всъщност да бъдем днес заедно с вас, за да може да споделите пред повече хора всъщност вашия анализ за уязвимостта на Европейския съюз. Кажете ми, защо Европейския съюз е толкова уязвим предвид процесите, които протичат в външно-търговските отношения? Европейският съюз е уязвим, защото по статистически и по естеството на историята на това, което Европа е направила в създаването на световния пазар и развитието на съвременната структура на световното стопанство, Европейския съюз е глобален играч. Уязвимостта на Европейския съюз се свежда преди всичко, първият пункт е значителна отвореност и зависимост по отношение на услугите. Сектора услуги. На второ място идват стоките, търговията с стоки. А в пандемията най-силно е засегнат сектора на услугите. Това е моя отговор. Сектора на услугите. Добре, но това означава ли, че всъщност и тази концентрация, как се излиза от тази концентрация, която е определяща за износа на Европейския съюз? Тази концентрация не може да бъде преодоляна лесно. Това е въпрос на бъдещето, защото това е международна специализация. Европейският съюз на 27-те заема 22,5% от глобалната търговия с услуги в 2019 година, докато Китай заема само 6%. Великобритания ние вече трябва да я разглеждаме като отделен глобален играч, 8,5%, а САЩ 16,3%. Именно поради това, по отношение на транспорт, пътувания, международен туризъм, IT-услуги, но преди всичко всички видове международен транспорт и пътуванията и международния туризъм, Европейския съюз е изключително уязвим, Европейския съюз на 27-те като форма на специализация. Това означава ли, че Европейския съюз губи конкурентоспособност, губи ли инициативата в сферата на изследванията и на проучванията и, разбира се, губи ли конкурентоспособност при изграждането на новото поколение специализации? Европейския съюз пропусна във времето да завоюва по-конкурентоспособни позиции в индустрия 4. В развитието на платформената икономика, икономиката на електронните комуникации, електронната търговия, електронното дистанционно обучение. На информационното общество. На информационното общество. И това, което предстои, е много силно предизвикателство. Защото режима на отдалеченост в здравната криза от пандемията ще бъде изключително важна доминанта на нашия живот в следващите няколко години. В този смисъл, губещите в сектора услугите, авиотранспорт, други видове транспорт, търговията, образователната индустрия на Европа, това са силно засегнати отрасли. И те трябва да влязат в новите IT-технологии с изключително предизвикателство за качеството на услугите и за равнището на обучението, което ще се дава, на услугите, които ще се предоставят, на достъпа и на развитието на така наречената платформена икономика. Икономика на платформа.
Колко лоша новина... Признанието, че Европейския съюз е пропуснал в областта на общественото здравеопазване, е направило пропуски, идва косвено и от това, че следвайки една концепция на отворена, самостоятелна и независима търговска, но автономност, една концепция от 2016 година, Европейския съюз държи да се запази свободата на търговията на равнището, на което тя е достигната. Неодавна, на 23 ноември, така наречената Отава, група от Отава, на страни членки на Световната търговска организация, постигнаха споразумение от гледна точка на това, което е изключително важно в момента, ангажимента, зад който тези страни застават за свободата на търговията с стоки и услуги, свързани с здравеопазване, и за развитие на достъпа до здравни технологии, до медицинско обслужване, свободата на този достъп за всички страни членки на Световната търговска организация. В този смисъл Европейския съюз е последователен в концепцията, в която той е бил и най-много уязвим вследствие на специализацията си в глобален аспект. Професор Хубенова, позволете ми да прекъснем за кратко разговора, защото бихме желали да пуснем един отрязък от разговора ми с професор Бобева от миналата седмица. Той също беше част от тази дискусия, която беше инициирана от вуза ФЛАП, именно външна търговия и пандемия. След което ще се върнем към разговора, защото има още интересни въпроси, които да обсъдим с вас. А иначе, влошената картина при българския износ се дължи не толкова на външни фактори, колкото на нерешени стари проблеми. Сред тях са износа на стоки с ниска добавена стойност, липсата на постоянно присъствие на определени пазари, недиверсифицираната външна търговия. Това са думи на професор Даниела Бобева, бивш вице-премьер и преподавателка в Висшето училище по застраховане и финанси, в ефира на предаването ни в развитие. По отношение на веригите на стойността, колегите отчетоха прекъсване на доста вериги и тенденция към регионализиране на веригите на стойността, което за България означава, че тази несигурност в веригите ще се отразява все повече върху този сектор, на който ние в общи линии се радваме. Защото говорим за автомобилостроене, говорим за сектори, общо казано, с висока добавена стойност. Но не трябва да правим илюзии за това, защото ние участваме в тия вериги на стойността в най-трудоемките и в най-енерго и ресурсноемките, горните, първите етажи на веригите на стойността. Ние не участваме в тези, които са накрая. Да. И като цяло износа на услуги. Значи ние загубихме най-много 36% транспортните ни услуги, международните ни транспортни услуги. Ние тепърва ще плащаме голямата цена на това, че пропуснахме пакет мобилност, че не се осъзнахме на време и загубихме конкурентни предимства на този пазар. Изтласкани сме от регулаторни фактори. COVID-а добави към това. Т.е. има нужда тук в туризма, в транспорта. Другият проблем обаче свързан с намаляването на износа на транспортни услуги, в това, че по време на COVID-а тези услуги не само, че намаляха, но и цените им се покачиха. А ние изнасяме обемни и тежки стоки. Т.е. в себестойността на нашия износ транспортът оказва огромно влияние. И от тук ние губим конкурентна способност. И последното, което искам да кажа, което тенденцията влошава за бъдеще, това са прекомерното нарастване на работната заплата. Прекомерно спрямо производителността на труда. Разбира се, винаги е хубаво да се вкачват заплатите на хората. Това е хубаво и социално, но и оставането на производителността на труда в резултат на повишаването на работната заплата в България. Това е трайна тенденция. Професор Хубенова, а колко предизвикателна се оказва новината за това, че Китай инициира формат, приобщаващ формат между държави от Азиатско-Тихоокеанския регион, една зона за свободна търговия? И доколко вътрешнообщностния пазар всъщност е създаден така, че да отговори на тези предизвикателства от нов тип поколения взаимоотношения?
Тази новина трябва да е... Тази новина е позитивна новина за световната икономика. В условия на криза, всяко островче, на което поддържа едно по-голяма дерегулирана мобилност на факторите на производство в глобалната икономика, е полезна. Това, което е предизвикателство за Европейския съюз, е как Европейския съюз при ситуацията след Брекзит ще преструктурира вътрешно общностната търговия и ще стимулира вътрешно общностната специализация на страните от Европейския съюз, не само на страните от еврозоната, така че да подобри конкурентоспособността си в водещи отрасли на световната икономика. Да стане по-автономен по отношение на тази на структурата на глобалните стойностни вериги, така че високата добавена стойност да бъде, да бъде разпределена сред страни членки на Европейския съюз в интерес на тяхното благосъстояние. Това, което каза професор Бобева, подчертава, че и българската външна търговия показва по-силна уязвимост в състоянието на пандемията, така както Европейския съюз показва уязвимостите си, които са се натрупали във времето, в последните няколко десетилетия, по отношение на международната специализация. Азиатският пример на вътрешно-регионална общност е ново предизвикателство към вътрешния, към единния европейски пазар, и страните от Европейския съюз се нуждаят от нова концепция за допълващо се, приобщаващо и развиващо международната им специализация в условията на една концепция, която е либерална. Да, Европейския съюз поддържа неолибералния си подход към глобалната търговия, но трябва да защити своята автономност. В този смисъл аз разглеждам изключително важни за тази година, за 2020 година, лошата високосна година, разглеждам като изключително важни акцента върху мерките за търговска защита, които Европейския съюз продължава да укрепва и провежда, въпреки изискванията на отдалеченост, на отстояние, които здравната криза влошава и които, които условия на пандемията пречат процедурно на провеждането на тези защитни мерки в цялата им строгост на присъствен контрол по отношение на определени фирми, които нарушават с търговията си регулативните режими, които са установени между Европейския съюз като общност с обща търговска политика и партниращите страни, от чието страни произхождат тези компании. Но нека да е ясно, това, но нека да е ясно, да, това не е протекционизъм, а защита, казвате. Да, това е търговска защита. И тя се оказва изключително необходима. Защото няма нищо по-важно от това, което търговията трябва да изиграе като инструмент на, не, на стопанския растеж, но и като фактор, който гарантира благосъстоянието на собствените народи и на собствената производствена заетост и производствени мощности. В този смисъл Европейския съюз е пред силното предизвикателство. Как ще си подобри конкурентоспособността при наличието на високите нива на младежка безработица? Как ще гарантира щетите, които понасят бизнеса и фирмите при локдауните, които се наложиха? Всичко това предстои да се действа бързо и мисля, че последните призиви и от Международния валутен фонд в глобален мащаб, и това, което е на равнище на Европейския съюз, поставят акцента върху бързината на мерките, които трябва да поддържат и заетостта, и бизнеса при тези нови и влошени условия на функциониране на пазарите и производството.
Защото, нека не се заблуждаваме, в началото сме на формиране на нов световен ред, а тази бързина е от изключителна важност за вземане или поне за неотстъпване на заети позиции вече. Съвсем накратко, имате ли някаква идея какъв ще бъде реда на възстановяване на търговията в международен план и къде в тази редица ще бъдат европейските икономики? Преди всичко изключително предизвикателство за Европейския съюз по отношение на търговията с стоки е участието на Европейския съюз в глобалната търговия с храни и продоволствие. В тези условия е изключително важно да няма спад на тези търговии, да се запази ритъма на доставките, да има гаранцията и спокойствието, че страните в глобален мащаб няма да жертват, няма да действат по правилото провала на другите е мой успех, защото в редица страни се очертават забрани за износ. В редица това ще наруши потоците на търговията с продоволствие и храни. В редица страни има егоизъм по отношение доставките на здравни продукти, лекарства, системи, животоподдържащи системи. Именно поради това те първа предстоят особени усилия, както споменах, и споразумението, декларацията от 23 ноември тази година на групата в Отава по отношение на това, което страните трябва да направят цивилизационно заедно, а не една против друга. В това се виждам и предизвикателство да се засили на равнище на Световната търговска организация, международния диалог, така че да няма противодействие и да няма противопоставяне и конфронтация, от което света ще се разболее още по-зле, икономически. Професор Хубенова, много ви благодаря. Беше истинско удоволствие, че имах възможност да разговарям с вас. Благодаря още веднъж. Благодаря ви и на вас. Бъдете здрави. Прекрасно е предаване. Благодаря ви за оценката. Професор Татяна Хубенова, Дали Сивкова, председателка на Съюза на икономистите в България, с нейното виждане за предизвикателствата пред Европейския съюз в променящите се външно-търговски отношения.